Не знам. И вали. Епично е. Така колко отдавна се чу нищо. Дай ще изгледаме каквото остава. И те ли се виждат? Еми, През... не много. Ей. Бени, сега гледаш ли? Супер е. А кой определя цвета? Химията нещо. Да. вътре. А всеки цветове може да бъде? От тези основните. Да, в принцип. Да. И това. И аз днес по-рано чух нещо, което ми звучеше като Николина Чакредъкова, ама не съм много сигурен. Народно беше. Ама къде? Ми е там на стадиона, имаше саундчек. Ма там не е стадиона. А какво е това? Точно на стадиона, според мен. Всъщност не мога да ти кажа. Какво друго ще е това? Чакай, аз малко съм. Гледай. Ами не, стадиона не е там. Абе, Не е бе човек. какви са тия силни прожектори тук в случай. Тук сме над перото. Някакси встрани идва малко, обаче. Много е красиво, това е най-важното. Стадиона е там. Не може да е стадиона там. Окей. Чакай, така какво е да прави? Чакай, че съм омагиосен. Много добре зая. Ето сега има и синьо. А това зелено ли трябва? Без никакво. По-скоро. До сега си бях извадила. Извади си го. Ами аз докато се разопаковам, то ще свърши. Аз го снимам, ще го покажа. Абе не е свършил. Окей. Какво е това там, да се вижда? Кое е човек? Ами що нищо не се чува? Това са такива друг тип, принципно, ракети. Които създават гъби. Това друго нещо е. Ще се сетиш. Аз май доста по-рано. До сега такива ли бяха след тук? Да, но ще има и още такова. Ама тия са по-добри. Ето. Като излитащи звезди. А тия? Какви са? Пак ли са ръки? Някак като изкрички, да. Такъв тип са. А всъщност какво излита? Топка. С нещо като двигател отзад, която се извисява на определена височина и след това има фитил, който докато тя лети, фитила гори. В даден момент стига до центъра и разиграва в смисъл оборот, който е вътре и разпръсква съответния ефект, който е заложен. Имам книга за фойерверките, мога да ти я дам да се запознаеш. Аз не съм чел цялата в никакъв случай, но може да си погробиш вътре. Не, това си е сериозно шоу, има още. Да. Това ви с някаква песен по всяка вероятност.
която се случва на стадиона и затова сега е по-спокойно, после ще има нещо по-динамично. Много яка зря. Направо наистина уникално. И сега за момент спря. Не, има още. Елате да видите. Айде на зарята! Бързо, бързо! Тя от 10 минути върви. Колко може да струва едно такова голямо?